след повече от 30 години преход, най-после е даден ход на същинския дебат за създаването на Национална аграрна камара от двама мъже с безспорен авторитет. Бизнесменът от сектора на месопреработването Кирил Вътев и световно известният учен академик Атанас Атанасов, управител на съвместния геномен център към Софийския университет. Представители на над 30 браншови организации откликнаха на тяхната покана и се събраха на първа среща в столицата, на връх Никулден. Днес е невъзможно да се вземат други решения, освен да обсъдим помежду си доколко сме дорасли и доколко е необходима аграрна камара на България единна. Защото нашите съседни държави, всички страни членки на Европейския съюз имат такива камари и ние, докато се чудиме кой е национално представителен, кой стои за тази инициатива, кой президент или не знам какви други фантазии се развихриха, на нашия си вътрешен български пазар губим конкуренцията от съседни държави. Не само това, ами и доста български бизнеси се изнасят в съседна Румъния. Тъкмо тя, съседна Румъния, вече е член на КОПА и КОДЖЕКА. България остава единствената държава, която не членува в най-голямата европейска фермерска организация. Страшно много имаме нужда от обединени браншови организации. Но ако в момента се готви законопроект и ние го очакваме, това, което е притеснителното в този законопроект, е това, на което много хора в момента се надяват. Че този законопроект ще даде регламент за национално представителните браншови организации. А другите какво ще правят? Добрите примери и около нас, и от другите страни от Европейския съюз са там, където има закон за задължително членство, имат единни аграрни камери. Само един браншови съюз, който и да е той, няма как да попадне в КОПА и КОДЖЕКА. Защото КОПА и КОДЖЕКА изисква широко представителство, национално представителство. По същия начин не присъстваме в други европейски браншови съюзи, не участваме в Световния фермерски съюз, защото няма с какво да се легитимираме. От 1992 година до днес няколко проекта на Закон за браншовите организации влизат в Народното събрание, но нито един от тях не стига до гласуване в пленарната зала на парламента. Трябва да се започне разговор за осъзнаването на нуждата от самоорганизиране. Ако политиците имаха интерес да ни организират, за 30 години все един път щеше да влезе в зала такъв законопроект. Но то не се случва. И поне не се случва закон за браншовите организации до момента, а и да се случи чрез критериите за национално представителство, отново се залага едно разделение, едно противопоставяне. Всички сме били в Министерството, били сме и в Народното събрание, в формати на различни браншови организации, където освен караници, аз друго не си спомням. Най-силната браншова организация у нас е Националната асоциация на зърнопроизводителите. На срещата присъстваха двама от нейните заместник-председатели. Това е пътя. Аграрната камера, земеделска камера, обединение на всички браншови, нашата асоциация винаги е била за това. Там трябва да гледаме, но проблема е в това, че другите браншове, някои от тях, все още нямат нареден заден двор. Това е истината. Имат много какво да работят, за да бъдат обединени. Вие в началото го казахте, трудно успявате да намерите контакти на всички. Всъщност, Асоциацията на зърнопроизводителите е най-добрият пример за правилна национална структура. И може би всички, които така роптаят срещу зърнопроизводителите, дали от завист, дали от нещо друго, най-лесно можем да си отговорим на въпроса защо тяхната организация е най-силна.
защото са най-организирани. Просто отговор, очевиден. И това е един модел, който мисля, че който го приложи, ще успее. В много браншове има обаче и във вашия сектор фирми, които не членуват никъде и не желаят да членуват. А в силните държави, които не бият на пазара, няма такива. В Турция говоря с производител на домати. Той ми казва, аз не мога да продам един домат, ако не членувам в браншовата камера. Те имат безброй регионални, но всички са събрани в една национална. В Националната овцевъдна и козевъдна асоциация членуват над 1700 животновъди. Ние сме за създаването на такава камера. И ще вложим мои лични на целия ми екип усилия това да се случи. Но не забравяйте нещо, че малките се обвиняват от проблемите. Хора, дайте да си направим нещо, което ако отидат 5 човека и бяха към нас, там искам да ни слушат. А ние всички сме разделени. Аз присъствам много път на срещи в Министерство на земеделието и там има половината организация мъжа, жена и куче. И всички се борят за едно куче и кой да е по-горе, да не е към влезе, а да е по-нагоре към месец. Обидна работа е, често ми кажа. Да поведем какво е време ние, не дадем какво положение си след това. Нека се посипем да бъдем съдърна. И да подкрепим тази идея, те ще подават идея. Защото ако разчитаме на политици, и ако разчитаме на политика, ако се даде да не се включи, единственият шанс, аз така го съмнявам, единственият шанс е да представим за една закана. Защото женската маса, погледнете женската маса, тя се вече е отговорена. Тя е отговорена. Ще помагам с каквото мога. Пътя няма да е лесен. Никога не е бил лесен. Сдружаването в България и обединяването на хора някакси в нашата народна психология, както споделихте, или е трудно, или изобщо не се приема като добър път за развитие. Имаме невероятния шанс да четваме чуш опит и да реализираме тая хубава инициатива. Да, вероятно ще трябва време, но малко по-позитивно настроени трябва да влезем в тая работа и да се подкрепяме. Така е един добър и позитивен тон. Мисля, че това е добро начало на дискусията и на инициативата. Адмирации за инициативата на организаторите. Тук съм да заявя нашата решимост да сме в инициативния комитет като организация. Представляваме около 85% от площите на винили лозя. Смятаме, че подходът е абсолютно професионален. Да не мислим, че историите винаги започват от нас, което е друг недостатък на българите. И другия, който като генетик трябва да кажа, че ние трябва да се научим да се ценим, да се уважаваме и да се използваме. И тогава нещата мислят, че станат. Когато видиш силата на другия, по-силен, защо да не приема неговата идея, за да може да тръгне. Аз съм убеден, че ако сме достатъчно разумни, а ние сме, бихме могли постепенно да стигнем до тази крачка. И в този смисъл, като гледам колко млади хора има, трябва да се даде плът на младите. Има много млади. И знаят и чужди опит. Знаят, чели са, учили са, дошли са, видяли са. И големият въпрос е, те как безкорисно могат да поемат в ръцете си тази инициатива, да я развият по начин, по който България заслужава това. Защото без това единение, наречено браншова камера, няма да има добавена стойност, конкурентна способност на нашите продукти, няма да има просперитет в държавата, няма да има благосъстояние на населението и авторитет в чужбина, каквото заслужава. До края на месец февруари браншовите организации трябва да излъчат по двама представители, които да участват в инициативен комитет. Неговото първо заседание е планирано за 10 март следващата година.